Здравейте, аз съм Боряна и съм сертифициран инструктор по фейс йога от основателката на фейс йога метода японката Фумико Такацу. Днес ще ви покажа техника за отпускане на мускула платизма, който се намира в тази зона на шията чак до ключицата. Тази техника е много подходяща, ако искате да оформите хубав контур в зоната на челюстта, ако имате марионетни линии или ако просто искате да повдигнете лицето си. Основната цел на тази техника е да отпуснем напрежението в този мускул, който много често е напрегнат от лоша стойка, от гледане надолу на телефона. Да се напряга, този мускул се скъсява. И понеже е захванат за долната част на лицето, буквално издърпва лицето надолу, влича скулите и създава марионетни линии и бузи тип булдог. Така че хайде да го отпуснем. И да започнем с техниката, нека да направим един бърз тест каква е подвижността на главата, защото този мускул е пряко свързан с начина, по който движим главата. И така да завъртим глава наляво и надясно и просто усетете докъде може да обръщате глава и как я усещате. Хайде сега да направим и техниката. Ще използваме фалангите, тази по-дългата част на пръстите, на показалеца и на средния пръст и ще ги поставим точно под ключицата. Ето я ключицата, леко свиваме рамене напред, за да я намериме и ще масажираме с тези два пръста с леки и вибриращи движения точно под ключицата. И лекичко ще се преместваме под ключицата и ще вървиме посока към рамото. Повтаряме няколко пъти. Много бавно преместваме. И сега масажираме едновременно зоната над и под ключицата. За целта ще отворим по този начин пръстите и самата кост ще остане между два пръста и ще вибрираме по този начин. Намираме пак ключицата, поставяме по този начин пръстите и леко вибрираме. Този път нагоре и надолу ще е по-лесно. Може да ви е болезнено, ако е много болезнено, означава, че имате спазми. Прилагайте по-малко натиск и се връщаме обратно. Ще го повторим няколко пъти. Сторете и от другата страна. Нека да направим теста отново. Завъртете на една страна и на другата страна и усетете как усещате врата. Много по-голяма подвижност на един момент, нали? Пишете ми в коментари как усещате зоната след масаж и дали сте усетили разлика в движението на главата. До скоро!